Да, това видео е специално за центъра. Айде сега малко по-спокойно се държа! Майка ти да е в помяр гей! Хел, той си чева майката в свата! Майк ти пукта! Брат, кажи се дрешите му леца! Ще още утре ще пристигна в град Хаско. Аре бе, брато! Ти даже не заслужаваш да те наричам на брато! Си селско лейно! Аре бе, брат, дай се дрешите му, бро! Айде бе, бро! Ти си музикален инвалид, бе, брат! Не можеш да рапираш, бе! Ем в студио, там ли го правиш, къде аз съм вкъщи си врая, песничките с по-лошо качество и пак имам по-як глас и пак по-добре разпирам от те, палячо смешен. Айде бе брат, кажи се адрешето, моля ти са, колко пъти съм ходил в разход, този човек не мога да открия. И хора съм разпитал, как някаква мишка къща навън къде излиза. И аз стоя вкъщи, ама нека тя е прицален човек. И излизам тук, там, бачкам, работя, правя си мои работи, тук, там, ти цален, това къщи, не мога да намеря и къщата, апартамента и нищо не мога да намеря. Взема да платя, че на някакъв хаско или един го познавам, а те няма да кажат. Ще като вече се разберат. Взема да платя, фърля някакъв лев, да му каже адресчето, да му намеря така хубаво и да му натръска и ни умърци в главата, да му търча в главата. А му искърча за вече, сертик ще влезе във вратата, да знаеш под камайна. Никой няма да спаси. Като се спиш в леглото, като ти праса един ратик, директно ти влизам във вратата, като се спиш и да почвам си умърци в леглото, като се спиш педалче смотвам. Няма да сечеш за какво става въпрос, брат. Не мога да понасям, казвай се адреса. Искам да направя един спаринг, брато. Ако искаш да бри с тебе долара и цака, ми цака, де да знам. Ако искаш тримата ми скочите на бой, брат. Забери, бо, тъпия, бо, забери. Да, ако искаш мога да забереш и то. Те как бяха конфликт, Станислав и другия му забравих името, брат. И беше му майката. Както и да е, забравих му името на другия келеш. Ако искаш ги забери, те, да. Ако си шестимата ми скочите, няма ти проблеми, ще го размажа.